законна норма на натоварването на съдиите, прокурорите и следователите. Това предвижда промени в закона за съдебната власт. Преди да публикуваме на днешното заседание на правителството, нормата на натоварване за съдии, прокурори и следователи ще се определя на годишна база. Тя ще зависи от различни фактори, като например физиологичните възможности на човека, продължителността на работния ден, съответните нива в съда, прокуратурата и следствените органи, както и специализацията по видове дела. Хурва влезе в официалния списък на претендентите пред ЮНЕСКО за световно културно наследство. Тя